Добрият сън, достъпен за всеки. Дормео вярва в това. Но всеки получава оптимален сън по различен начин. Дормео създаде перфектното решение. Матрак iMemory Silver. Универсалният матрак за всеки вкус. И благодарение на Дормео iMemory, определено мога да кажа, че сега не само аз, а и моят съпруг си почиваме действително пълноценно. С матрак iMemory Silver получаваш 4 степени на твърдост в един матрак. Само разместваш слоевете на ядрото и обръщаш калъфа. Ядрото е съставено от един по-твърд и един по-мек слой EcoCell пяна. А в горната част на калъфа са добавени 2 см iMemory пяна. Различните конфигурации ти дават различни степени на твърдост. Мек, умерено мек, среден или твърд матрак. Откакто спиме на Дормео iMemory, проблема относно ставането през нощта, събуждането въобще изчезна. До мене човек може и хоро да играе на матрака, няма проблеми. Аз спа. Покритието на Дормео iMemory Silver е с втъкани сребърни нишки в текстила. Дормео iMemory е антимикробен, противогъбичен, антибактериален, антиакарен и хипоалергичен матрак. Матрака не се купува всяка година. За нас нямаше никакво значение каква е стойността на матрака. Важното беше качеството. Спи пълноценно всяка нощ. С матрак iMemory Silver. С него получаваш 4 матрака в един. Мек, умерено мек, среден или твърд. Открий спокойно кой вариант е най-удобният за теб. Вземи го още днес на изплащане без оскъпяване и с безплатна доставка. Членовете на Клуб 5 звезди получават 50 лева отстъпка. Даваме ти 15 години гаранция и 30 дни тест период. Потърси го на Dormeo.bg, в магазини Topshop и Dormeo Home. Поръчай още сега на 02 808 4356. Добрият сън, достъпен за всеки.